И здравейте хора, аз съм Вики, ние сме в сервер Adventure PvP и малко ще се побием на Warband. Малко съм болен аз така. Те снимал съм малко клипове с тренинга, скоро ще кача тях, но първо ще е тоя. И сега ще скачаме и така. Драги зрители, днес сте на стадион Васил Левски, тук е хакера Heavy Guy. Бъхабан. Ареца, отиваме да се бием и това е някакъв жалкар. Сега ще го пребием, пърляве. Опа, хакера човек. Хакера тука. И това е някакво про. Само бяга от мене. И много обичам такива хора. Аре, върни се бе, шалкар. Ама ти дева. Много мразя тия сетове са странно, защото като ги хитнеш и то те кноква назад. Някой много гадно. Ти ухитваш, то се кноква назад. И сега ще лефне жалкаря. О, не лефна. Той е много добър. Ето го къде се скри. И ехо. О, май ще ям лек. Затова тук е някакво про. И започна да ми лаги. И говоря много тъпо. Аре, спри се бе. Аре бе, за какво изядах ликса? За тебе ли бе? Аре, спри се бе. Глей. Какви са ти жалкари бе? След малко ще садна. Ще речи квитна. О, я. И това е... Ще чакам 3 секунди. О, не. Миско, не дей човек. Миско автокликара е тука сега при мене и мидър трола. И сега ще ги бием. Да, ще ми дръпнеш ти коя. Опа. Да знаете, унармет има в сервера. И тук при мен са Миско и мидър трола. И сега ще ме изкъртят. Принципно да, за което съм много слаб и сега ми се чупи каската и умираме. И сме много слаби. Сега ще отивам на спавна и се бием тук. Кит. Adventure. Не бе, поправо бе. Кит Adventure. Ето това е вече за мене. Мега прот съм с тия китове. Гледайте какви са само яки. На легендарка. Къде отида този смутъм бе? Изнявам се, че обиждам, но просто не мога да си държа нервите поради мега голямото събитие на стадион Васил Левски. Тук при мен са Дидака и още няколко хора. И сега един от тях умира. Пускаме автокликара. Не, ей, пич, ко правиш? Арела бе. Много обичам такива шматки, които ми правят 10 в 1. Но все пак това е за тяхно внимание. Пускаме автокликара и умираме. 10 деята за една секунда. И сега Кит, ютубър. Ей, това е нещо жестоко. Само че няма пошанки. What the fuck. Този клип
го правите за фън и за някакви простотики. Просто и те да гледате как умирам и да се смеете, просто за което съм много слаб и не мога да играя PvP. Това го знае всеки. Много очитвам аз. Опа, то май хак там, където бие с ръчичката. Ето това момче. What the fuck? What the fuck? This shit? What the fuck? Това видяхте ли го? Някакъв с ръчичка убин. О, какво правиш, мой? Умирай, бе. О, и това е пръскане от стадион Васил Левски. Това е хакер. И дидака ми звъни. О, не. За малко да умра от хакер. Ебам се, бе, тото не е хакер. Просто ядиме легендарка и почваме. Какво ми даваш тим са, бе? Като ти взем лига ли ще ми даваш тим, бе? Аре, о, бе. Мама ти са, ако не лев не пана, човек. Да, това е да си про и си много добър. Да, стоп, плиз. Вики... Ама мама ти деба, хакер, крозен деба. Така, сега ще пребия майката. След това ти ще си бан, за каквото си много як и дидака левна, за каквото е мега прото. Оу, ей! И имам хаст и сега ще си фикснем сета. Говорката на някакви ново, защото съм мега идиота. И като цяло мега яките мелета. 24/7 ги има тия мелета. Всеки ден от 8 часа евентчета. Опа, ако правиш пич. Дали да си изпил полшанките си? Не, няма да пия. Размислих. Само спитка. Яра, GGBG, впая жената. Впая жената. Айде, бе. Айде, бе. Дай. Да си първокласен шофьор. Не, аре. Тук излизане няма. Мама ти тъпа. Къде си набрал с аз? Гледайте. Опа, какъв си ти, бе? Мама. Опа, без да псувам. И тук си правим GGBG и някой навънка няма ли? Опа. Спаун. И Мидър Трол пак е тука, защото е шеметно про. Дигнал си е скил на Unarmed и сега се бие. Пия последните си пошанки и скачам. Опа. Warpaint пишат хората. Хорицата. Значи аз съм там. Това го мятаме и без да искаме обърнахме това. Тъй че пиеме хаст и опа. И пълниме инвентара с хилски. О, това е да си про. Знаете ли какво да си про? О, вие сте мега добрите. Ето с хакера. Бан. Ето 3D skill. Охо, и някакви завърта, че метно меле. И аз пиша пак Warpaint. И това е моя стар приятел Спасов. И започна да ми лаги, не знам що. Защото компромис шибам педерас. И пошанките ще ми свършат точно на якия момент.
Опа. Опа, спасо. Shit. Мама ти лак. Аре бе, мама ти лак. Аре спаси. И за малко да го убием от стадион Васил Левски. Говорим за Левски, той е гордостта на България. Тъй, че не ме слушате какво говоря и това. Кой спомни нещо? Спасов. Голденка. What the fuck? Дишит, сериозно ли Голденка? Килората на Макс. Опа, да бой се видя. Добре. Това момче ще е баннато. Просто го видяхте. Шит, какъв е този цигански лаг, бе? Добре, какво става? За какво ми спамя толкова скайпа? Чудо се от какво ми лаги. Това съм с 20 FPS. Трейм дроп направо. Да, ще обещи. И това са мега добрия тим. Бият се 10 в 1. Ако не се лъжа. Дори 15 в 1. И всичките мятат хелтки като луди. И този пич умира, но и аз също. Защото с този пич сме много добри. И паднахме дупка. И това е края на живота ни. И ядеме легендарка. Педал. Да. И ни щупиха каска. И умираме. И сега ще умрем. Да, войс ще баннат. И това ще от мене за са. Аре, чао!